Siete a son pere krole i sus mene da farlo da hoćne. Da. Zapri mi kad gzba. Točno kogato se ključi. Всъщност не ми лага. Всъщност хипа много ми лага, да знаете. Ще как ме руби, като е някакъв гъз. И на мен ми лага като гъз, а преди малко ми каза, че ще се нахвар и въобще му. Ама ми, се... Ми три е. Ама сега... И сега, като почна да снимам, ми залага толкова много. Може би сте гледали или не сте гледали, или изобщо не съм качал този епизод, когато си правих тази къща с премишън, т.е. резиденция. Резиденция, казва се Reasons, по-добро на английски, за да го казваш по... И The Firelock с мен не е добавен, защото забрах командата, или как се прави резиденция, ако не бях забравил тези неща, нямаше. Аз щях да му ги кажа, разбирате. Да, и тук е толкова разрушен този свят. Какво става през тази седмица, когато не нямаше, бе? Админа го направи, бе! Всичко! Целият свят има промени. Да, бе, да. Има? Сигурно е... Ела при мен. Сигурно е бат и шантави админ. Шантав е, разбира се. Той дали разбира от Майнкрафт или от команди? Приеми просто, ще се разплатнеш при мен. Лезо. Оф. Чакай. Мързилите? Мързилите да го напишеш, а? Аз мислях, че някакъв друг ми изпрати телепорт. Аз сам. Изпратил си ми тъпа херя, нали? Да. И погледни, има доста големи промени, като гледаш, нали? What the fuck? Виждаш ли, че има промени по света, а? Както виждаш, те сигурно... Има и нови къщи, нови резиденции. Все едно идва края на света в Майнкрафт, да ти кажа. О, ако свърши Майнкрафт, ще бати тъпата. Ами ако прибавят мод за края на света, ще бъде най-якото нещо, нали? Да, ама да са с изтегляне, да не е тъй. Края на света бате на всеки 24 часа майнкрафтърски да падат на теорити бате. Вулкан да добавят, ще пати. Ние няма да съм спасим, всеки път ще умираме. Не. И ще направя точно по-тъпо метеоритите се над нас да падат. Ами няма да го направя така, ами ще го направя произволно. Като може някой с доста големи метеори и може да се... защото там ще като на Tale of Kingdom, ще ти построява рандом генериран град Майнкрафта. Рандом генерация ще се появява. И след това ще се скриваш в мазетата и така, ако се разбие някой мазе, може да бягаш така. Ще има и рандом генериран човек, си да ти кажа. You have moving permission! Резиденция, порно. Резиденция, порно. Порно резиденция, бати майки. Порно, така се казва резиденция. Да, с моята резиденция, знаеш как съм се кръстил? Как? Как? И ти съм се кръстил. Не знаех как. Ей, то с на Лаки снимам клипа, ей то. В чата модератор на Лаки, той снима клипа. Как са прави резиденция? Да знаете... Ти остали с... Чек. След клипа може да изгледаш този клип отново и да засетиш за командата. Ако си ми приятел, моля се. Добре, ама... Добре, уреден съм, нали? Може би сте гледали епизодите ми с Шауър 101. Ехо! Да. Мислях, че затвори! Ти снимаш ли клипове?
Аз заемам един или два сабскрайбера. Слайм, омага, слайм, ти за първи път го виждам в този сервер. Слайм, ох, моля се, не го. В този сервер има много шантави имена. И естествено, страшно големичък. Ами, страшно големички промени на света. Оф, аз тук разглеждам, да, господа, преди тия прости ги нямаш. Слаймовете са гачи тъпи, да ти кажа. Събирай слайм. Като чули ще ги... Ще им правя нещо, да, ще им правя нещо, ще ги убия, защото... Събирай слайм бол. Ами аз точно сега имам 5, 6, 7, 8, 9, 10. Познах ли? О, мъгъл, имам 9 слайм бол. И от това експи натрупах 10 левел. Yes. Аз съм, познай кой левел съм. 30. Не. Кой? Отгоре. 40. Не. 50. Не. 60. Не надвишава 40 и е повече от 30. Надвишава повече 40. По-малко от 40 и повече от 30. Значи 35. Гледай го. По-малко от 40 и повече от 30. 34? Не. 33? Не. 32? Не. 31? Да. Аре, бе, тук не може да се изкача, лагваме като къс. И този господин, който непрекъснато се пречка, си прави някакъв къща тек. Има доста изгрифани къщи. Хората са на тъпи без премишън, т.е. резиденция. Абе, ще викам както си искам. Серверът аз познавам The Battle. The Battle с Батте. Аз след 3 минути ще спирам клипа. Ще позирам клипа за малко. Връщам се след няколко секунди. Да. Така, отново съм тук. Само да кажа нещо на Брастикелес. Тоест, да фармарик с мен. Щеше да ме поправиш, нали? На който му промениха скина, беше... Това си тъпото беше, когато му промениха скина. Защо? Га, честно ли? А, пак е! Е, 25 слаймболс! О, дай ми ги, ще ти правя пообщенки за това. За огнена издръжливост. И давам ти 12. Всъщност, още не ме телепортвай. Ами аз съм в някакви поле, играя на тайни и ми е ужасно, защото... Аз съм... Уле, видях още един човек, мале. Колко хора живеят в този сервер? Сървърът е известен как... О, това си е на... Чакай малко, това Брастик ли сте? Сървърът е по-известен, отколкото да... И каквото да мислим да ми правим на скина, аз нищо няма да направя, аз покрайно, пак не си я ях скина. По-точно името му е готино и каква е тази жалка дупка, в която паднах. Честно ли? Страйкайте на Еван Блока, добре отивам на Маджон. Идвай, идвай на Маджон, идвай на Маджон. О, да, куда? Че? И за пореден път ви казвам, не съм с X-Ray! Не съм! Искам да съм Knight, искам да съм. О, е, да, не честно. О, е. Знаеш какво искам да добавя на Майнкрафт? О! Маги! Баш тъпото. Знаеш какво искам още да добавя? Кой? Knight, аз си знаеш. Да, Knight? Например, като на Skyblock, да... Ами ако си Skype с Minecraft, какво ще правиш? Знаеш кой е по Skype с Minecraft? Кой е? Най-известният ютубър в Minecraft. Най-известният?
тяхното.